Здравейте, аз съм Пепи. Това ще е едно малко по-различно видео. Понеже аз не съм с купената Майнкрафт. Имам проблеми с скина, затова си го смених. Това е новия ми скин, пише се Pepo18. И надявам се хората, които ме гледат, не са против това, че аз не съм си купил играта, защото не мисля, че това е чак толкова важно. И мисля, че ако някой има нещо против, че си сменям скиновете, то нека по-добре той не ме гледа. Благодаря за това, което правите. Въпреки, че още едва ли има някой, който сериозно ме гледа. Вече имам 15 абоната, което е нещо, което си е начало. Другото, което исках да кажа е, че ще започна да снимам видеа и на английски. Така че не като в говоренето ми в видеото с Skywars първи епизод. Там наистина си говорих с доста грешки. Надявам се да ме извините за това. Просто тогава бях нервен, защото снимах за първи път на английски. Казвам ви, че аз не говоря толкова зле английски, говоря много по-добре. И общо взето е това. Ако имате нещо относно това, може да напишете в коментарите, да харесате, да се абонирате. Това беше всичко от мен за сега и очаквайте скоро ново видео. Довиждане!